Кибератаките с геополитически мотиви са се увеличили след пълномащабното нахлуване на Русия в Украина през февруари 2022. Ръководителят на службата за киберсигурност на Европа твърди, че тези атаки често са били изпробвани в Украина преди да бъдат разширени в страните от Съюза. Разрушителните цифрови атаки, много от които са проследени до подкрепени от Русия групи, са се удвоили в Европейския съюз през 2024 година и са насочени и към измами, свързани с изборите. Юхан Лепасар, ръководител на Агенцията на Европейския съюз за киберсигурност, заяви, че атаките с геополитически мотиви непрекъснато се увеличават след пълномащабното нахлуване в Украина през февруари 2022 година. Това е част от войната, която Русия води физически в Украина, но и цифрово в цяла Европа. Дезинформацията и манипулацията чрез изкуствен интелект е голяма заплаха, когато става въпрос за избори. Заедно с нарастването на заплахата се повиши осведомеността по въпроса. Гражданите от 27-те държави членки на блока ще гласуват от 6 до 9 юни за депутати в Европейския парламент. Този вот ще оформи изпълнителната комисия на Европейския съюз. През последните 7 месеца Европейската агенция за киберсигурност провежда учения и интензивни консултации за укрепване на устойчивостта на свързаните с изборите агенции. В годишния доклад за 2023 година е отбелязано рязко нарастване на атаките с цел получаване на откуп и на инцидентите, насочени към публични институции. Лепасар заяви, че методите за атаки, макар и в повечето случаи неуспешни, често са били изпробвани в Украина преди да бъдат разширени в страните от Европейския съюз. Един от най-големите проблеми са информационните манипулации и кампаниите за дезинформация, които наблюдаваме в Европа. Те са свързани с участници, които се присъединяват към руското правителство и се опитват да повлияят на европейските избиратели в определена посока и да ги дезинформират. Експертите предупреждават, че инструментите на изкуствения интелект, които сега са широко достъпни, също се използват за насочване към подвеждаща или невярна информация. Вярвам, че пред нас стои общественото предизвикателство да разбираме цифровата сигурност по същия начин, по който разбираме сигурността в ежедневната ни среда. Според Лепасар, киберсигурността неизбежно ще трябва да се превърне във втора природа за потребителите.